как да кажа, задръстиха окото с кортизол. Значи трябваше да ме оперират. И дойдох да видя дали кортизол, който е останал, може да се махне с пайдоджин, защото все още не се е махнал. Т.е. да изчистя това, което Вие нямате медицината. отлекване на ретените няма. Добре, следващия моля. Татьяна Христова се казвам. Интересно ми като практика, искам да видя. Чудесно, радвам се. Така, това е наша приятелка и тя нека да се представи. Калинка Манчева се казва, благодаря. Ами, при мен също любопитството ме доведе и най-вече да сме по-млади, искаме да сме по-здрави. Така, благодаря на Калинка, че ми помогна вчера за Ладжин. Стоилка, моята приятелка. Здравейте, Стоилка съм аз. По принцип съм държавен служител, но тъй като с Камен се познаваме отдавна и работим в областта на здравето, решихме да подкрепим този семинар с нашите продукти, които са с гъбатарейши. Благодаря. Аз съм Гинка Захариева. Занимавам се с енергийни масажи и масажист освен това. Супер. И съм любопитна да видя да живо как е количката има. Супер, ще се справяте по-лесно. Аз съм Нина Арсо, медицинска сестра съм. Интересувам се от окултни науки, хомеопатия и да техники от самовъзстановяване. Отлично. Антония Бендерева, и аз идвам от любопитство, имам проблеми с венците. Надявам се да ни помогне по някакъв начин. Да, аз съм писал в моята брошура, че проблемите на устната кухина, патогенната флора в най-големи количества е в устната кухина и в стомашно-чревния тракт. И когато устната кухина не е в добра хармония, това се отразява и на състоянието на целия организъм. Ето възпалителни процеси, имате метали, вие казахте, в едното коляно, така че е ясно. Казвам се Здравка Михайлова, фармацевт съм по професия. Занимавам се с рейки, с кристалотерапия. Имам проблеми с слуха, но честно ви казвам. Добре, извинявайте. Имам проблеми с слуха, но ме е страх да се шляпам по уши. Постепенно? Да. Да, чудесно, следващия. Стоян Димитров се казвам, както каза колегата, претендиант на НОИ. Единствено проблемите с кръвната и част от съставката, но най-вече съм тук за да бъде действително нещо ново и ще бъде полезно не само за нас, а и за всички хора. Това е... Сега да добавя нещо. Сигурно мечтата на Бил Гейтс е всеки да има персонален компютър. А нашата мечта е всеки да бъде персонален лекар за себе си. Следващия. Димитрина Димитрова се казвам. От любопитство имам много здравословни проблеми и смятам, че ще се издадат. Чудесно. Трябва да го прилагате и да знаете как да го прилагате. Вие? Даниела Котова, казвам, председавам йога за духовна лечение на йога с нещо. Гледайте интервю на мастера на английски за йога ученици в Индия. Има прекрасни интервюта. Здравейте, Василиса се казвам. Имам проблем с хронична депресия. Затова съм тук, търся помощ. По професия строителен инженер. Чудесно. Радвам се. Доктор съм сама, се интересувам с нетрадиционни методи на лечение. От 3 юли до сега посещавам всички семинари на Карловича. Какви са вашите... С изключение на Бакио. Да, с изключение на Бакио. Вие практикувате сигурно вкъщи пайда. Да. Какви са вашите резултати до сега? Виждате ли в развитие, подобряване на състоянието? Да, но Кажете. недостатъчно. Недостатъчно, трябва да направим повече. Добре. Слушам. Ето от Варна, най-добрият. Кошко се казвам, от град Варна. Офицер съм бил в бойната авиация, сега пенсионер. Занимавам се с здравословен начин на живот. Имам проблеми с простатата, с кръста, имам ритми и така. Правилното място сте взели. Нещо може да кажете само. Здравейте, аз съм Надежда Обесникова, занимавам се с коучинг. Моята мотивация да съм тук е, че разликата с децата на 40 години искам да съм здрава и да присъствам в живота им. Супер, чудесно. Следващия приятел. Ти приятел, това е приятел, който беше на семинара до Мастер Шалова се. Неговата майка, тя го се представи. Да, аз съм Ели, синът ми е с церебрална парализа. Всичко, което съм чула, видяла и което съм усетила, че може да помогне, съм пропробвала. Сега съм страшно доволна от семинара, на който присъства синът ми в 7-дневния семинар с Мастер Шал. И чувствам, че има доста подобрение след този семинар.
две думи. 56 години неделята. Това е Нея, която така, като научихме метода на Шнал. Вчера така много активно поработих до нея. Вижте какви са каква шала влезе. След няма 7-8 минути пляскане на ръцете. Какво е по същия начин? Ето вижте. Чудесно. Да, защото е Чудесно. Искам да се дам. Следващия. Чудесно. Браво. Ще помага повече с приятел. Слушайте внимателно. Браво. Имаме и лекар, има медицинска сестра, има фармацевт, какво искаме повече. Чудесно. Сашо, чуйте един наш колега, който беше на семинари и който участва на всички като крайни и всякакви семинари. Не се чува нищо. Чуйте няколко думи от него. Основно се казва Сашо и да се бие нещо. В принцип, така че да знаете, който падне ще разбере кой е. Шегувам се естествено. Това, което мога да ви кажа, че това е нещо, което не върви с думи. Също така му говори то доста. Докато не го опиташ така, както трябва, нищо не мога да разбереш. Кой каквото ти е казал. Така че бъдете малко по-смели и минете през болката, за да разберете за какво става въпрос. Много пъти може да се заблудят дори хората, които се занимават с професионални масажи и други неща. С по-мек метод, така да се каже, с софт метод, да се заблудят, че това нещо няма действие и така нататък. Затова ви казвам, просто минете през болката, за да го разберете. Външно се чувства, т.е. вътрешно чувствате, че това е харче много тежко за вас, а всъщност отвън защо ви това. И знаете, че е много по-добре да ви бият другите и вие да ги бият. Не се притесняйте нито от енергията на другите, нито от това, което ще получите, нито от това, което ще ядете. Еднакво. И когато давате и получавате, все е за вас. Само един въпрос. Да, нека да си покажа ръцете, защото по телевизията, когато го давате, бяха моral sin, а сега са абсолютно чисти. Не, аз може да ги покажем снимки, да видите какъв съм тук през тези дни. Точно това беше въпрос, защото тук поставиха въпроса, нали, за какво става. Тук има още, ето има още. Вижте, не, това ми от друг по-въпрос. Вижте, аз изкъса преди да, когато отидох на първата среща там, понеже знам какво е в мене, какво ври, и аз съм по принцип смел човек, защото съм спортист и съм брал това линейка. И отидох вкъщи за 7-8 минути, такава дупка отвори. На мен ме вече страх. И тук стана, вечер ставаше така, като карам колата се прибирам след обед, той като на старците е тук виснал. Сутринта изчезва и пак се един мех, който непрекъснато се тони. И то непрекъснато дърпа. Това, което виждате е едно. Организма след това непрекъснато дърпа. Само го правете, нищо повече. Ние всичките се опитвахме да философстваме пред китайца съзнанието си. Аз също. И то много. Човека непрекъснато казваше, моля ти се, мълчете и само го правете. Затова аз го повтарям, защото той беше абсолютно прав. Не ме слушайте мен, не слушайте Камен, правете го и се бийте. След това, ако ви няма, Но, степ бай степ, ако има въпроси, винаги задавайте. Сега искам нещо да продължа. Тъй като ние използваме нашите собствени ръце, това значи, че ние два пъти въздействаме на нашия организъм. Тази методика е холистична, а холистична значи цялостна. Тъй като която и да е зона в нашия организъм, тя принадлежи на нашия организъм като цяло. Така че третирайки една зона, ние третираме нашия цели организъм. Всъщност, когато изпълняваме върху себе си, ние два пъти си помагаме. Когато помагаме на друг, ние помагаме на себе си, помагаме и на него. Така че не бъдете така по някакъв начин, не си създавайте мисли, които ще ви пречат.
И аз мисля, че вече сме готови за практика. Запознахме се. Мълчаливо тези, които не правят пайда, да идват на ладжин, за да върви процеса съвсем мълчаливо и започваме. Сега, само нещо от източната медицина. Добре. Кой може да помогне? Елате помогне. Да. Всеки да вижда другия, че има нужда да му помогне и да върви процеса. Наистина имаме малко време. За толкова малко време трябва да имаме много добра ефективност. Така че на това интервю, на което беше Сашо и направи професор Стаменов в последния ден на пребиваването на Мастер Шоу, интервюто с него е най-гледаното YouTube филмче. Повече от 5-6 хиляди гледания само за 2-3 седмици. Окей, добре. Благодаря. Сега, готови ли сме да започнем? Обяснявам съвсем